От тази година за първи път в Свети Пантелеймон ще се започне работа по гастродиагностично болни, гастроентерологично болни. Сключи се договор с Националната здравноосигурителна каса, именно по клинични пътеки, засягащи специалността гастроентерология и хепатология. В момента разполагаме с една от най-съвременните медицински апаратури, които ще позволят една качествена диагностика, както на горния, така и на долния гастроинтестинален тракт. Работим с апаратура, видеоапаратура, видеоендоскопи на фирмата Олимпус, което ще ни позволи да осъществим една качествена диагностична дейност. Най-честите заболявания са тези на горния гастроинтестинален тракт, именно хронични обострени гастрити, язвената болест, язва на 12-пръстника и на стомаха. Не на последно място гастроезофагиална рефлуксна болест с нейните усложнения, т.е. барет езофагит, който е пък от своя страна опасен, защото преминава при неправилно лечение или ненавременно лечение в рак на дисталната част на хранопровода. Другите заболявания, които преобладават, с които предимно се занимаваме ние като гастроентеролози, това са заболявания на хепатобилиарната система, в частност чернодробната цироза с нейните усложнения, хроничните вирусни хепатити Б и С, също с нейните усложнения, т.е. техните усложнения, чернодробна цироза и хепатоцелуларен карцином. Панкреасната патология също не е на последно място, с остри хроничен панкреатит и злокачествени новообразования на панкреаса и долния гастроинтестинален тракт, така в най-голям процент представен с рак на дебелото черво, особено диагностиката, предимно в гастроентерологията, диагностиката на рак на дебелото черво и хроничните идиопатични заболявания, т.е. хроничния улцерозен колит и болестта на Крон. Изключително трудни заболявания за лечение, хронични, за съжаление, и в голям процент ние сме мощни да правим така нареченото поддържащо лечение. Така че най-добре в голям процент въобще за всички заболявания най-добре е профилактиката, значи навременната профилактика, т.е. профилактичните прегледи. Всеки пациент, всеки човек е отговорен самия пред себе си за собственото здраве, така че когато започнат някакви оплаквания, независимо от това от коя част на гастроинтестиналния тракт, желателно е да се проведат диагностични изследвания, като се започне от баналните, да кажем, пълна кръвна картина, лабораторните изследвания като цяло и след това вече, ако се налага, да се извършват допълнителни инструментални изследвания, за които говорихме в началото. Другото нещо е по отношение на хроничните вирусни хепатити. Там е желателно при получен резултат за повишени стойности на чернодробните ензими, желателно е в рамките на 6 месеца да се проследяват тези ензими и при техно персистиращо увеличение желателно е да се направят изследвания за серологични маркери за хронична вирусна инфекция Б или С. Защото при установяване на такава инфекция в България има възможност тези пациенти да се лекуват по най-съвременните терапевтични схеми на световно ниво с пегилиран интерферон и нуклеозидни аналози. По отношение на чернодробните заболявания, не на последно място трябва да изтъкнем чернодробната цироза с нейните усложнения. Етиологията, т.е. причините за чернодробна цироза са много, но преобладават в България именно алкохолните увреждания на черния дроб. Може би това се дължи на факта, че българина приема некачествено питие или прекалява. Това е другата причина. Така че това е също сериозно заболяване с сериозни усложнения. Лекуват се и такива болни. Лечението, което се прилага именно на това заболяване на чернодробната цироза, това е поддържащо лечение. Трайно излекуване няма на момента, но пък поддържащото лечение е ефикасно, за да може този период да
на тези усложнения, проявата на тези усложнения, периода да се увеличи, така че един такъв болен да може да живее поне 10-15 години един що годе, нали, качествен живот. Вие сте млад лекар. Какво ви мотивира да работите точно в Свети Пантелеймон? Основният мотив, който ще го изтъкна, това е взаимоотношенията в това здравно заведение. Именно взаимоотношенията между колегите, лекари, взаимоотношенията между лекаря и средния медицински персонал и не на последно място, даже мога да го сложа на първо място, това е отношението лекар-пациент, възможността да има едно нормално отношение, защото българският народ е страден за внимание и за правилно и хубаво отношение от страна на лекара. Така че това здравно заведение ги изпълнява тези условия и дава възможността един млад лекар като мене да се чувства спокоен, спокойно да върши неговите задължения и в крайна сметка да остане удовлетворен от това, което го свършил. Така апаратурата пък позволява точна, навременна диагностика на именно тези заболявания, за които говорихме и съответно в един правилен момент да се започне едно лечение, за да не се стига именно до тези усложнения, за които говорихме, когато вече е късно и нашите възможности вече се ограничават.